причина алта на душата си да извикаме. Владичице, смири се над нас и ни помоги. Обързи, защото се гибаме от множество грехове. Не връщай празни твоите ръби, защото тебе заедничка надежда имаме. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, име Христе и повеки, като сами, Богородица ми, недостойните, нимите, нехте да говорим за Твоите сили, защото години би предстояло да се молиш на нас, и би не отбави, защото ме бежи, Твои дивини закони до сега свободни, Владичице, ми и нами да изтъпим до Тебе, защото ти винаги спасаваш Твоите ръби, Святый Боже, Святый Святый, Святый Бессмертный, о милуй нас, Святый Боже, Святый Бессмертный, Святый Сели, от кого ще се убоя? Господ е крепост на моя живот, от кого ще се плаша? Премъдрост. И с посланието на свети апостол Павла до евреите, чтение. Да внимаваме. Братя, както освещаващият тъй и освещаваните, всички са от едного. Затова той се не срамува да ги нарича братя, думайки, ще възвестя името ти на братята си посред църква, ще те възпея. И пак ето ме мене и децата, които Бог ми даде, а понеже децата са участници в плът и кръв, той то една, взе еднакво участие в същите, да чрез смъртта да порази оногова, от когото е властта на смъртта, си реч дявола и да избави уния, които от страх пред смъртта, през цял живот бяха подложени на робство, защото наистина не от ангели приема естество, от потомството Авраамово приема, защото длъжен бе да прилича по всичко на братята, да бъде милостив и верен, първосвещеник във всичко, що се отнася до Бога, за очистване греховете на народа, защото в това, що сам претърпя, като биде изкушен, може и на изкушаваните да помогне. Мир ти, читаеш ти му. Братя и сестри, ще се чете Евангелието, аз моя глас не мога да си чуя. Ако не искате Божията закрила, да станеме и да си тръгнеме. Защото ние сме дошли да се молиме за вас и за чедата ви. А сте толкова шумни, че гласа не мога да си чуя. Може ли да запазиме поне Евангелието да изслушаме с дължимата почет и уважение към Всеподателя Бога? Да не го разсърдиме и вместо благословение да слезе проклятие. Премудрост прости, услишим света го Евангелия, мир на всички. От Йоанна света го Евангелия чтение. В онова време възлезе Исус в Йерусалим, а в Йерусалим при овчи порти се намира капалня по-еврейски наричана Витезда, която има пет притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми, съхнали,
които чакаха да се раздвижи водата, защото ангел Господен от време на време слизаше в капалнята и раздвижваше водата, и който пръв влизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато и болест да бе налегнал. Смирна Господа да се помоли. За мира свише и за спасението на нашите души, на Господа да се помоли. За мира по целия свят, за благостоянието на Светите Божи църкви и за съединението на всички, на Господа да се помоли. За високо преосвещеннишет наш митрополит Николай, за преосвещеннишет на епископ Константински Ягод, Кръсното презвитие на Христа, за целият притчи народа на Господа да се помоли. За православния български народ и за Христовото наше воинство на Господа да се помоли. За този град, за всеки град, село и страна и за онези, които с вяра живеят в тях, на Господа да се помоли. За добротворен въздух, за изобилие на земните плодове, за мирни времена, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За уния, които плават, пътуват, боледуват, страдат, които са в плен и за спасението им, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За всички, които търсят от Бога помощ и защита, на Господа да се помоли. За да се просветят чрез светлината на разума и единосъщната Троица на Господа да се помоли. За да не направи Господ Бог синове и наследници на своето царство, чрез причисляването и повесването с тази вода на Господа да се помоли. За да се избавим от всякаква скръпня, беда и нужда на Господа да се помоли. Защити, спаси, помилай ни, запази ни, Боже, с Твоята благодат. Като си помисли всички свети пресветата, преблагословена славна Владица наша Богородица и Присно Дева Мария, нека сами себе си един други, кой целят с наш живот, на Христа Бога да отдадем. Защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение, на Отца и Сина и Святаго Духа, ние не и присно и вовеки веков.